Това са хора легитимни, регистрирани в полициите, в съда. Двама мифтии между тях, смоленски пазаржишки. И да им вземат книгите и да ги дадат на съд, при положение, че джамиите са отворени и всеки има право да влезе и да слуша. И петъчна проповед, и обикновените проповеди, и петкратната, в което време иска. А в другата страна службите и редовите полицаи, аз може би не съм човек, който ще ги учи как да работят, ама има нерегистрирани десетки секти в България, които са в разрез с канона на православната патриаршия. И православната черква и полицията мълчи. Завчера човек застава пред медиите и казва как дъщеря му била убита от кришняци, индийска секта. И казва защо службите, казва български граждани християни, не се занимават с нелегитимните, с нерегистрирани секти и вероизповедания в страната, да се занимават с легитимните вероизповедания и нашето ислямско вероизповедание, което от трите етноса ромски, сунски и комашки наброява на България повече от 1 300 000. И вменяват страх в хората, изцепки от християни с по-малко умствен, по-лек умствен багаж, да ни кажа по-прости и крайно дясни. Ако не ви харесва, заминавайте си в Турция. Не, няма друга страна. Това е нашата родина. Това е Турция. Който не понася различния, който не понася различните религии, различните дрехи, различните имена, той да заминава на Марс или в друга държава. Аз няма да приема от никой, без значение какъв е, от коя религия, да му учи мен на ислям и на Коран. При положение, че Аллах, Господа, на който аз служа, Господаря на световете, в нашата свещена книга в Коран и Керим ме е писал в завети и аети храната на християните, халял за вас. Между християните могат да намерите приятели. Това, което не е оставил пратеника и примера на халифите, когато влизат в Йерусалим, как казва Омар, когато му дават ключовете на Йерусалим и му дава православния патриарх там в черквата, влиза обедната молитва и му казва, може ли да си отслужиш тук обедната молитва? Той казва, няма проблем, ще махнем картините. След малко размисля Омар и казва, не, ще излезна и вънка ще отслужа обедната молитва. И след завършването на обедната молитва, като питат защо я Емир, водач на правоверните ни, пожела да си отслужиш обедната молитва в черквата, каза, няма проблем, щях да отслужа в черквата, но се побоях, размислих, че след мене може да дойдат хора, не познаващи исляма, некомпетентни и да съборят тази черква да направят на джамия за това, че водача на мюсюлманите е отслужил молитва в нея. И при положение, че когато се разширява джамията в Йерусалим Алакса и баба християнка имала къща до джамията и била попитана дали ще даде къщата за разширяване на джамията и тя възразява, не я дава, въпреки нейната воля, в момента там управляващия я гонят и събарят къщата. И научавайки информацията, халиф в Медина пуска писмо и казва да се възстанови къщата на бабата християнка. И при положение, че в Медина съжителства пратеника с евреи, с християни, и при положение, че в цялия изток, във всяка една мюсюлманска страна има кореняци християни от времето на пратеника. И при положение, че 130 години след освобождението на България от Османската империя, този народ, нашия, мюсюлманите в България са били подлагани на всякакви асимилации. И 12-та година попове по нашите числа имаме няколко гроба от поп в Лъжница. И 72-та, при 72-та, там 48-та, няколко масови изселвания. И покрай нас съжителстваме с християни, много наши хора ги сочат. Това беше с комунистите, това му ударя, му рани. И няма отмъстено на никой. Кога мюсюлманин в България през всичките тези години на преход, 20, демокрацията като дойде. И преди това е дръзнал, е дигнал в глава и е възразил против Конституцията, и е взел оръжие, като някакви тук, където ти правят изцепки, и е тръгнал срещу полицията, срещу държавата. Това са ненормални неща, това са нереални неща, това са смешни неща, фантасмагории, измислици, за да си правят политически кариери и да спечелят някой друг власт тук от по-простите и по-заблудени християни измежду другите хора. Така че в България трябва да се знае едно. В България винаги е имало мирно съжителство между мюсюлмани, християни и евреи. Трите основни религии. При мюсюлманите няма християнин, въпреки всички неща, които ги казахме, да е дошъл в нашите села и да не е бил посрещнат.